Сега за момент ми се иска да променим малко музиката с нещо малко по-заедно. Мисля заедно с моите приятели, че най-сложният проблем ни е да уверим, че децата ще получат най-добри детски спомени, а техните родители да са спокойни, че най-ценните същества на света ще са насипани с добро, разкрива с усмивка, разказва за него. Предлагам да съберем да направим една подписка с всички ученици, талантливите деца
за теб специално